Искам да коментирам съдейството. Няма да го коментирам повече. Това мисля, че беше достатъчно, което казах. Добре. Достатъчно красноречив. След края на матча имате ли претенции относно съдейството в днешното? Вижте, ако трябва да почна от по-далече, те нещата са още от по-далече. Матча за купата. Слагат ни да играем ние в сряда, след това ни слагат да играем в понеделник. Лудогорец играят в събота. Значи това са 2 дни почивни, в които те имат повече време да се възстановят. Каква беше причината? Нямаше мач, имаше прекъсване. Защо ни направиха да играем за купата в понеделник и след това и ние да играем в събота? Да бъдем равнопоставени. Не, но така е по-добре. Да, имаше умора, нормално да има умора в футболисти. Все пак играхме в понеделник. Лудогорец е добър отбор, не казвам нищо. Другото, което е, може и да ме не кажат, но трудно се играе с още 3 души против тебе. Чист фал, абсолютно чист фал, страничния става пред него. Нарушения идентични, за тях ги отсъжда, за нас не ги отсъжда. И после на мене ми обяснява, ама той вашия събутал.